футбол. Фризами гармя, сося как-то куа. Бау-бау, малки котенца, ха-ха. Мами, где си сега? Да ти упълна другите крака, ха. Фризами въртя, тя, ха. Къде си сега? Аз съм важна, ти не си важна. И за това нямай бе. Хаштаг, влизай ми гърмя и ти паля до пето сега. Бау, влизай ми гърмя всяката кола. Ха, малки котенца в колата. Ха, ха. Бау, бау, ха. Пляскам ги по дупето. Глестам бето, върти с бенвето. Ха, ха. Влизам и ги чукам по дупето.